Добро утро, българи! На 13 март вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Кристиан Димитров, срещу мен е Деница Сидорова. Добро утро! 13-ти, но не петък. Не е петък и това може би го прави още по-фатално. Да, още по-фатално, защото е сряда. А сряда обикновено е тройно фатален ден. Тройно критичен ден под влиянието на Меркурий. А ние знаем, че това е важно и то особено за Борисов, който някои пъти правителство не прави, само и само защото е в ретроградна фаза. А то като се замисля цялата ни държава е в толкова ретроградна фаза, не знам къде се намира Меркурий в момента. Зависи какво прогнозира Алена, тази астроложката. Да, разбира се. В едно време Борисов имаше много голяма поддръжка от всички астролози. Помниш ли? Преди години постоянно излизаха от там шоуто на Гала, през всички предавания, в които е възможно да вмъкнеш астролог, навсякъде се обясняваше, нали, неговата натална карта и според неговата натална карта колко епохи ще властва над държавата. Така е, те се появяваха и преди, и след избори, и без избори. Въобще бяха наистина доста често в общественото пространство. Де се вика едно време какви астролози имаше. Сега не знам какво се случи с тях. Коментирах абсолютно всякакви въпроси. През погледа на звездите, не знам, може би. А сега ги няма, но аз подозирам, че ги няма, защото има някакво затъмнение. То е общо планетарно, явно всички планети преминават едновременно над сградата на Народното събрание, бившия партиен дом. Явно там всичко е скупчено, абсолютно затъмнено, защото не само астролозите, но и журналистите не могат да разберат какво става вътре. И вече 5 дни никой не знае какво, докъде са довели тези преговори, за какво преговарят точно и какъв аджаба ще е резултата от това. Коментирахме и коментираме и ние тук играта на мълчанка, наистина, която наблюдаваме от страна на преговарящите, които са в странен формат. Не можем да не го отречем и го отбелязват и журналистите, но по-важно, освен самим формат, който е достатъчно интересен за обсъждане, е факта, че наистина не разбираме за какво точно си говорят. Във вчерашния ден Кирил Петков се появи и заяви, че докато не е договорено всичко, не е договорено нищо. Това не знам какво точно означава, звучи ми много хазартно, честно казано. Означава, че нищо не е договорено. Аз така го разбирам. Журналисти го тълкуват и само забележи. Достигнахме до времето, в което да обсъждаме тълкования на журналисти, че това било желание за леко стопиране, паузиране на преговорите. Едва ли е точно това намерението, но явно нещо скърца в разговорите им. Не знам дали от самите преговарящи идва или от това, че не могат да се разберат за тази, както ние тук я наричаме, делавера, защото това е посланието, което излучват. Ние тук често обсъждаме какво казват на народа си с това поведение. И ми казват, че нищо друго не ги интересува, освен да се раздели властта, която дава достъп до народните пари. Нищо друго. Много е грозно, много отблъскващо. Не е ясно на какъв етап е, напреднали ли са, полунапреднали ли са или изобщо не са мръднали от там, където тръгнаха в съботния ден. Но ние ще продължим да ги следим, защото това, с което се занимава там, ще доведе до едни или други резултати за целия ни народ. Ние, разбира се, винаги ги коментираме тези събития в контексти на геополитическата обстановка и това, което се случва в света, и то няма как да бъде изолирано от тези процеси. От една страна започва да се подреждат доста от неясните карти, или те, всъщност, за нас тук в студиото, които анализираме тези процеси с гостите и с анализаторите, като че ли са ясни крайните резултати от геополитическото пренареждане. Не е ясно кога точно, разбира се, ще се случи. Но ето вече има яснота за това, кои ще бъдат, все по-голяма яснота вече, кои ще бъдат кандидатите в Съединените щати. Остава си Байдън от едната страна, Тръмп от другата. Байдън и Тръмп, и това е за първи път в историята на Съединените американски щати. Две еднакви кандидатури ще се явят за втори път. Ще проведат битката за президент на САЩ. Не е ясно дали Джо Байдън е наясно с това, къде че се намира, за втори път точно, ще се появи на избори. Но не е ясно в коя епоха е точно, но събрала е, както разбирам от медиите, нужната електорална подкрепа за това. В собствената си партия става дума. И Демократическата партия. И ще се яви на тези избори. Сега предстои да разберем подробностите около тази кандидатура и около това явяване, но най-важното вече е ясно.
дълбокия, тази дълбока държава, както я наричаме, това вече звучи даже леко досадно да я наричаме по този начин, но зад корисието, олигархията в Америка, очевидно е заложила на доста, и сега не искам да използвам кофти израза, но на доста неориентиран състезател. Хайде така да бъде. Така да кажем, а не е сенилен кон, нали, както би било грозно да се каже. Но те го правят, в крайна сметка, не ние. За нас остава само коментара на това какви са техните действия, до какво ще доведат. Докато си говорим, отново виждаме картината на това как в момента изглеждат Съединените щати. Това е една своеобразна подигравка с американския народ. Защото ти, излучвайки такъв кандидат, ти не разчитат на него, защото те си правят това, което са решили да направят. Но поставяйки такава фигура гротескна, защото тя е такава, те се подиграват с американците. Първо с тях, а после с останалата част от човечеството, защото Америка се намесва във всички точки на кълбото. А и в крайна сметка наричат американския президент лидер на свободния свят. Освен когато американският президент е Доналд Тръмп, тогава не го наричат така. Но когато е всеки друг, му слагат този етикет, това клише, то този свят остана все по-малко свободен. И все по-малък става този свят. Това е доста странно за световете. Свива се. Имат свойството да се свиват и разширяват явно. Този свят се свива и той се свива икономически, политически, демографски, социално, всякак. И докато сме на тази тема, в вчерашния ден също отново се проведе протест, този път в Овча купел, с настояване този център там да бъде премахнат. Нещо, за което от доста години се настоява. Аз си спомням, че ние протестирахме преди 10 години. А знаеш кое там е неприятното? Че организирано от човек на ГЕРБ. Човек на ГЕРБ? Да, кандидат за кмет на Овча купел на ГЕРБ. Ага. Той е организатор на протеста. И аз се питам, когато ГЕРБ организира подобен вид протести, не си ли задават въпроса хората, бе, че ви управлявахте 12 години и на практика ги инсталирахте тези центрове там? Абсолютно и най-малкото не ги махнаха, но този център е там точно от... Сега ще сгреша, но мисля, че от 2013 година. Това е абсолютно недопустимо, 14-та даже. Това е абсолютно недопустимо и е много странен подход, че точно човек на ГЕРБ ще организира този протест. Аз четох и за опитите да бъде спрян същия протест, ще коментираме и тях, но наистина най-малкото е лицемерие да излизаш и да организираш нещо подобно пред хора, които са жертва на политиката, която си водил до вчера. Това е абсурдно. И неведнъж сме коментирали, че този център е в района на две училища, детска градина и университет, в жилищен квартал, в крайна сметка. Абсолютно несъвместимо с начина на живот, с нормалния начин на живота е присъствието на и без никаква реална охрана. След като вече имаме един проблем, оттук нататък може да има и друг. Спомняме си случая в края на миналата седмица, който ние тук коментирахме. Странно е, че именно човек на ГЕРБ може би трябваше да протестират пред собствената си централа тогава. Това ще бъде по-разумно. Аз вярвам, че все повече протести ще има и също така вярвам, че ще се очистят от тези, нали, вредни личности там, които се... Защото те на практика пречат на... Няма как да бъдат част от нещо, което да се борят срещу нещо, което те самите са създали и са поддържали толкова години. Сега с каква цел се прави това? Е друг въпрос и не мисля, че е време да го обсъждаме днес. Аз четох в медиите, че човек, назначен в инспектората от СС, от Спаси София, както може да го преведем на български, се опитал да осуети реализацията на процеса, на протеста, а пък от СДВР са потвърдили, че са уведомени. Сега, когато слагаш и този штрих, който е определено е важен, някак става по-ясно защо се създават тези противодействия. Вътре, сега, той народа е много отдавна е заложник на битките между една и друга формация и налагането на някакъв определен интерес от силния на деня. Докато не се освободи от това и не започне сам да се изявява, ама наистина сам, без такива намеси, няма как да ни се получат нещата. Защото проблема е сериозен, проблема е истински. Той не може да става игричка и повод за кампании, на която и да било, една или друга формация. Наистина тук въпросът е твърде сериозен, а заплахата голяма.
защото виждаме какво е желанието на западните сили, какво е тяхното действие. Виждаме, разбира се, каква е и реакцията на местните марионетки, които са готови да подпишат всякакви споразумения със своите господари на Запад. Ние оставаме народа и въпросът е какво точно ще правим, за да се защитим в такава ситуация. От една власт, която я няма, и от една Европа, която за момент има доста неприятно виждане за нас. Европа утре може би ще бъде друга, но това е утре. А пред нас стоят днешните въпроси. Виж сега, пред нас стои наистина много сериозна заплаха, защото ако Европа е решила да чисти всички тези бежанци, които настани през последните години, и то да ги чисти, не връщайки ги там, откъдето са тръгнали от началната точка, а изтласкайки ги по периферията на Европейския съюз и по-конкретно държави като България и България най-конкретно, то нас не ни чакат светло бъдеще, нали? Защото това е... освен, че могат да се използват все по-голямото количество бежанци тук като една маса, която може много лесно да се играе с нея и да се създават всякакви провокации, освен, че това пречи, това е заплаха за националната сигурност, защото тези хора, вече казахме няколко пъти, че дори да не са, да са си стърпяна присъда, някаква както ни лъжеше министъра на вътрешните работи, никой не може да гарантира дали те не са извършители на престъпление и просто не са задържани. Тоест, дали не са престъпници. Докато в Брюксел отсъства истинския анализ, а ние тук коментираме много често, докато там не се говори за първопричината на тези мигрантски потоци, а те вече 10 години си затварят очите и лъжат лицемерно за това как бяха разрушени страните на тези хора, които сега идват в Европа. Голяма част от тях... Една много, извинявай, ще прекъсвам, но сега ще го забравя. Просто една страшно манипулативна статистика изкараха вчера или BTV или Нова телевизия, не мога да ти кажа кой, по отношение на престъпленията, извършени от чужденци, от българи. И, например, изписват на екрана, нали, престъпления, извършени от чужденци, от бежанци или от така мигранти, да кажем към 300 броя за една година. От българи 4000. Ама не изкарват колко е българското население, нали, това е в проценти, точно колко е българското население и колко са бежанците, защото аз разбирам да има да изкараш така статистика, но ако бежанците са 6 милиона в България, нали така? Да, да. Тогава може да сравняваме двете стойности. А и тук говорим за регистрирани. Но това са страшно много. Това са страшно много, близо 300 престъпления от чужденци, които не знам колко наброяват, колко могат да наброяват. Никой не ти казва така. Статистика казва, че на 43% били пълни тези центрове, бежанци, лагери или както там първо се отсъства, наричат. Първо отсъства анализа за това какъв е характера на престъплението. Второ, за това, не се казва, че това са регистрираните престъпления, а не всички. Защото няма яснота колко са всичките престъпления, които се случват в страната. Не винаги са регистрирани. Това е нормално във всяка държава по света. Проблема е, ако това е въпрос на политика, а не въпрос на статистика. И тогава вече идва манипулацията и лъжата. Затова коментирах и Брюксел и това, което те правят, защото отново ще повторя, 10-та година се мълчи за това как беше разрушен, как бяха разрушени редица държави, включително за това вина носят и част от европейските страни, естествено, в лицето на Франция и други, които доведоха до начина, по който сега изглежда Европа. Точно както лицемерно мълчат в момента за това, което се случва в Газа. Защото във вчерашния ден видяхме Лайнен, фон дер Лайнен да чете и да говори за това колко деца са загинали, колко деца умират от глад в момента и планират да правят плаващи пристанища, понеже няма ли достъп до самата инфраструктура. А защо нямате достъп до самата инфраструктура? Ами защото ЦАХАО не ви дава такъв достъп. Защо в момента не ставаме свидетели на разговор за първи, втори, трети и шести пакет санкции срещу Израел за това, което вършат? Защото те са наложили пълна блокада. И казват, не ни пука, нито за ОНЕ, нито за който и да било. Ние ще продължим да вършим това, което правим. Че онзи ден, когато бяха раздавани хуманитарни помощи и войници разстреляха обикновени хора, които се опитваха да се доберат до вода и храна,
лицемерно, и тук не е лицемерие, тук е върховният цинизъм, обясниха, че това се е случило, защото хората са се блъскали и някои израелски войници са се притеснили от това. В резултат на своето притеснение, стрелба. Тук виждаме откровения цинизъм в Брюксел. Тези хора са много виновни за това, което се случва. Да очакваме от тях да решат проблема с мигрантския поток е все едно да очакваш подпалвача на къщата ти да ти загаси огъня. Това е ненормално. Тези хора мълчат за истинските причини. А ни говорят, че ще се справят с последствията, като ги настаняват безконтролно навсякъде. Хора, част от които са израснали и възпитани във война. Не са имали такъв избор. Те са били там, където се води война. През целия си живот. През целия си живот. По отношение на газа ще цитирам професор Дюлгерова, която каза: след това, което извършва Израел в Газа, как ще продължим да говорим за Холокоста? Да, много сериозен въпрос е, защото това там е геноцид. Недвусмислено е. Геноцид е. Избиват се хора безконтролно и ние дори не разбираме мащаба на това, което се случва там, защото то е чудовищно. Но мълчанието в Брюксел и опита да се даде хуманитарна помощ и да се признае недостъпността в този регион е безсилие. Не можеш да говориш за каквато и да било форма на агресия, да се правиш на миротворец, да говориш, че искаш световен мир и всичко останало, а по тази тема да се мълчи, да се крият. Защо? Защото е Израел ли? Не би трябвало да има значение. Не би трябвало да има значение. Това е цинизъм. И този цинизъм ще бъде наказан, не знам кога и как, защото аз вярвам, че има Бог, ние тук сме такива хора и знаем, че дори да се забавим. Ще мълчаха, когато избиваха семейства и деца, включително в Донбас. По същия начин. Да, по същия начин. Там дори ги въоръжаваха. Мълчат сега, когато избиват палестинските деца. Но това нито ще се забрави, нито ще се претопи така в историята, защото не можеш да извършваш подобно престъпление, да твърдиш, че има ООН, че съществуват организации, които са направени с някакви върховни цели да опазват световния мир, да издигат, нали, човешкия живот над всичко като ценност, да се борят за това. Това лицемерие вече отдавна е ясно на човека и затова и света е толкова крехък в момента и затова не могат да проведат абсолютната си пропаганда и никой не им вярва и дори да заливат през медиите тук в България, специално те не са и български, чужди са, BTV-та, нови и така нататък. Колкото и да заливат оттам с тяхната пропаганда, тя вече не хваща дикиш. Така че въпрос на време е точно, той света се обръща вече, но той трябва да се обръща бавно. Това ще е бавен процес, няма да стане за 2 дни, даже за 2 години сигурно няма да стане. Въпрос е да издържим, нали? Да. За да сме свидетели на... Аз все пак вярвам, че ще живее в един по-добър свят. Това, разбира се, зависи от... По-справедлив. Това, разбира се, зависи от действията на всички нас. И споменавайки Донбас и това, което се случи там и което се случва там, аз вчера казах, че за мен онази прогноза на American Thinker, на американския мислител, е нереалистична, дори за компактна Украина. Защото това, което те направиха, ще доведе до изчезването, според мен, изобщо на тази държава. И дори въпреки, че не е такова руското желание, те нямат желание изобщо западната част да има нещо общо с тях, дори направиха анализ, че където и както по света, в историята имам предвид тази специална част от страната, в която империя да се е намирала, винаги е имало проблеми. Но такъв, според мен, ще бъде крайният резултат. Защото едва ли някой ще изтърпи ново въоръжаване, ново превъоръжаване и нова заплаха в региона. По-скоро ще искат обратното, да няма такава заплаха. Но онази политика лицемерна на Брюксел доведе до този, и на Вашингтон най-вече естествено, доведе до точно този резултат. И ако обърнем този поглед и в двете посоки, в двете точки, за които говорим, човек си задава въпроса къде са позициите на тези партии, които иначе коментират доста
обилно по темата за Русия. Ние видяхме, че Борисов си сложи знамето на Украина в партийната централа, беше на Столична община, не съм сигурен дали още не е там това знаме. Обаче не чухме абсолютно нито една дума, нито една форма дори на елементарна съпричастност към това, което изживяват хората в Газа, нито от ГЕРБ ДПС, нито от ППДБ. Къде си, Лорер? Какво мислиш ти по този въпрос? Защо не говориш? Защото ако той си изкаже мнението, няма да може да излезе по улицата спокойно, според мен. Сещам се за изказването на Петков, който каза, че Русия била бензиностанция с ракети, а какво е Израел? Защото колко е Русия бензиностанция с ракети, мисля, че видя целия свят. Но какво прави в момента Израел? Пълно мълчание. Пълно мълчание. Докато те разсъждават по тази тема, дори мълчание, защото той ще трябва да защити действията на Израел. Ами, това вече. Ако си изкаже, той ще бъде в защита на това. Убийства на деца, убийства на жени, на мирни граждани, бомбандиране на болници, на училища, на университети, на храмове, масово избиване поголовно. Това трябва да защити. Ами тогава да го направи. Защото да си заяви позицията и хората да знаят какви хора и какво е в главите им, които заявяват, че искат да вземат властта. Защо не видим знамена на Палестина в партийните централи? Понеже те тръгнаха по този път. Те тръгнаха да правят това безумие. Да си слагат и да заявяват някакви странни позиции. Къде са сега? Там, където наистина има проблем. Украина не изглежда така. Руската редовна армия не прави това, което върши ЦХАО. Първо, не може да се видят такива разрушения в никакъв случай. Второ, в момента тези градове, които са на практика завзети от руската армия, на които е стъпила руската армия, те се изграждат наново, от начало до край, всички сгради, пътища. И въобще не е тази стойност, която се обявяваше, да. Защото си спомням, че Зеленски говореше за едни толкова стотици милиарди нужни за изграждането на... Тоест, ами тя Русия не говори колко милиарда е похарчила, и... но продължава да си ги строи. Няма проблем, там ще си живеят хора след време, спокойно. В Мариупол дори вече градинките и ливадките имат своето зелено покритие и то вече е израснало, след като са приключили с възстановителните действия. Mm-hmm. Но говорейки за в тази посока, си задаваме въпроса за същите тези миграционни потоци, там откъдето тръгнахме. И не случайно. Защото се питаме къде е сега светлия пример на Антоанета Цонева. Тя години наред говореше за мигрантските потоци. Е, говорейки за това, защо тя не анализира как тръгнаха, откъде тръгнаха, а се превърна в част от онази Соросова мрежа, която раздаваше, не тук в България, но в Близкия изток, карти и маршрути за това как да стигат до тук. Съжалявам, докато не се направи истинския анализ за първопричините и не се помогне на тези хора истински, а настаняването в Европа и сблъсъка по този начин на цивилизации, които на този етап са абсолютно несъвместими, ще води само до проблеми, проблеми и проблеми. Истинското решение е възстановяването на домовете на тези хора там, където са били. И да се признае, че световният жандарм всъщност беше световен агресор. Говоря за Америка. Да. Нейната политика доведе до всичко това. И при съдружните, които се държаха като бутница кучета, наричащи се през годините коалиция на желаещите. Тези, които влизаха в една и друга страна, защото били коалиция на желаещите. Да, като бяхте коалиция на желаещите, за да избиват хора. И за да носят смъртта със себе си, нали? То това е пълно разрушение. Донесоха я. Донесоха я. Но сега последиците няма да се надявам да не ги плащаме ние. Да не плащаме ние като общества и като народи цената за това, което извършваха тези елити. С цялата условност на този термин, както винаги правим уточнението. Елити са, защото взимат решенията, не защото отговарят на изискването за елит. Така че може би е различно. Но дори в този момент, ако погледнем към Франция, например, защото тя напоследък в лицето на своя президент, често попада в рубриките, свързани с подигравки. Това е което им се случва. В момента Макрон е сърдит на своя представител, т.е. на европейски комисар от Франция, и говори, защото той има някакви критики към фон дер Лайен. Аз дори не съм запознат с критиките, не знам тук дълбочината на този процес, но това, което е важното като политическо послание, е, че собствената партия на Макрон, тази, която той създаде,
в момента му казва, ти даваш муниции, интересен израз, ти даваш муниции на ЕНП, работиш за тях. Еми, това също показва прегрупирането на кастата, която се опитва в момента по някакъв начин да запази своето присъствие. Това присъствие доведе до всички тези въпроси. Затова преминавам и, разбира се, през отделните аспекти и събития през годините, но те са част от един голям поток. Потока, който доведе до днешната реалност. И за това наблягаме на факта, че е важно да не се играят дребни игрички, защото има и голям план. Дребните игрички няма как да спрат този по-голям план. Тук трябва истинска грижа, истинска загриженост, истинско намерение, откровено, не зад него да стои някаква задкулисна цел. Истинска, открита, за защитата на собственото ни население. Аз не виждам такава истинска. В това е дълбокия проблем. Някой виждаш ли? В това е дълбокия проблем. В абсолютно никой не виждам. Използват се едни или други групи за постигането на някакви цели. Това е рецептата и начина, по който сме паднали под робство. Само това искам да напомня. Точно този тип мислене. То наистина се едно живеем в последните времена, защото просто всичко е лъжа, нали, която почва да се открива, че е такава. Ами да, ще продължим да говорим по тези въпроси. Имаме и нужното време за тази цел и за това ще търсим отговора малко по-късно и с нашите гости. Ще продължим да говорим по тези теми, както вътрешнополитическите, разбира се, така и тези геополитически, които ни обсъждаме. Защото те наистина са в симбиоза. И ако продължаваме да нашата разходка и с европейските столици и това, което се случва там или не се случва, ще забележим, че темите, които стоят пред нас и които сега обсъждаме, са теми и там. Виж сега, за да се разхождаш в европейските столици, трябва първо да си набавиш едно количество евро, за да можеш да си платиш, например, билетчето за метрото или билет за някой музей. Добре. Или да пиеш едно кафенце някъде. Дали ще е в Париж, дали ще е в Рим, няма значение. Това нещо трябва да го заплатиш, нали така? Е, да. То, нашата разходка за момента е предимно, как да кажа, какво мисловно. Да го заплатиш, ти не можеш да се разхождаш. Ти просто ще си останеш в къщи. Зиме, лете, пролет, есен, няма значение. Ще се затвориш вкъщи, най-много да излизаш пред блок. Еми да, точно за това правим тази разходка в момента, само ментално, защото друго не можем. Ако Господ е дарил с възможността ти да живееш в къща, добре. Но ако те е затворил в панелния блок в Люлин или в Овче купел, не е много добре. Еми тогава излизаш да се бориш. Много е просто. До край. Излизаш, някои излизат, други не излизат. Това вече е въпрос на някакви определени възприятия. Става дума за друго. Аз вчера минавам през подлеза на университета и получавам една брошурка ми се тика в ръката. Властта заглуши гласа на 604 000 българи. Става въпрос за референдума за еврото. Нали така? На който референдум аз съм се подписала. Си имам лично отношение, затова си позволявам да го... Не, защото инициатива на Възраждане. Въобще няма да коментираме. Нали? Ще коментираме друго. Така. Значи, една партия произвежда как се стигна до референдума. Страшно много организации, не партийни, става въпрос, личности, общественици, всякакви хора, бяха на обсъждането, тук в Младежкия дом, мисля, че беше, в Башката на Коня, за това, че трябва да се направи инициативен комитет и да се организират подписка за иницииране на такъв референдум. С въпроси и така нататък. Имаше голямо обсъждане, пълна зала, с много хора. Ето веднага ви давам пример, доцент Сарийски беше там и още много-много най-различни хора. Не става въпрос за партийци. Въобще. Защото аз също съм партиец, не бях там като партиец. Но иначе имам отношение. Не съм се тикала да формирам въпросчетата за този референдум. Сега, този референдум от огромно значение за българина и освен, че всички, които са участвали са знаели предварително, че той ще въвлече, ще генерира страшно много енергия, защото това е въпрос, който засяга всеки един българин, джоба му. Когато на българина му вземеш стотинките от джоба, той става рядко агресивен. Нали? До тогава може да си е крутувал, но вземеш ли му парите,
става нещо страшно. Така. Какво се получава? Организира се една подписка, подписват се 604 хиляди. Те повече се подписват, но някои сигурно си, ако има грешка в... Там си даваш адреса по лична карта. Тук не става просто нормална подписка, която три имена, ЕГН, подписка. Не. Адреса, ЕГН-то, всичко. Това са база данни огромна. Така. Събират се. Това става преди последните избори за парламент сега. За този парламент, който сега виждате. Възраждане си прави кампанията върху това нещо. Влиза в Народното събрание, след което ние не разбираме какво става с тази подписка. Ти нещо разбрал ли си? Ми, видях няколко неща. Какво си видял? Първо видях това, което се случи в парламент. После видях и очаквах някаква реакция от страна на Възраждане, защото тогава беше погазен закон. Така ме нямаше. Така, да. Погазен закон, няма реакция, мижава реакция. Един път само тук нещо до Конституционния съд. Няма го ставил. Това беше втория елемент. Конституционния съд вече е много, много след това. Тоест ние забравяме за този въпрос. Няма го. Тези, които го правят, го забравят. И сега вчера аз минавам през Подлеза и хоп, те пак си го припомнят. Ама си го припомнят един месец преди избори, европейски. И тая листовка е направена като пропаганда за европейски избори. За европейски избори. Това вижда, че има текст отзад някакъв. Да. Ще ли да го внесат Възраждане, като влезе в Европарламент, ще внесе петиция срещу погазването. Ма тя може и сега да внесе тази петиция. В момента има организации, които са срещу Световната здравна организация, ту хора в България, които са направили петиция срещу Световната здравна организация. Тя е факт в Европейския парламент. Няма нужда да си член на Европарламент и да взимаш по 20 000 евро месечна заплата, за да направиш петиция. Mm-hmm. Не е това нужното, нали? При всички случаи. Така. Всякво става. За втори път ще се хаби обществена енергия в полза, в нечия полза. Аз съм, наистина се възмущавам се от това, защото това е общо национален въпрос, това е общо национален проблем. Ние дали ще дали ще смачкаме левчето и ще го фърлим на бонището на историята и ще приемем една измислена валута, или ще оставим националната си валута и ще можем да бъдем по-гъвкави с нея. Mm-hmm. Не говорим за борда. Нали, тук има си финансисти, ще дойдат си говорят за борда, за това как българския лев в момента е номинал. Ма той е по-лесно все пак. Тук сега играят много с понятията. Не. Дори да има борд, все пак е много по-лесно да се откажеш от него, отколкото от еврото, за което абсолютно няма всичко процедура. Може да направиш. Значи, все пак си запазил националната валута. Всичко може да се направи с нея. Стига да има управляващи, които гледат в тази посок. Още повече пропуска да обяснят, че преди влизането в еврозоната борда ще отпадне и ще има един период, ако даже не сме влезнали, в който няма да има такъв. Тогава няма какво да се Сега аз искам да знам кой прецака въпросите. Да ги направи така, че този референдум да не може да се осъществи. Е, това искам някой да ми отговори. Кой направи така тези въпросчета и защо ги направиха така, че аз да не мога да нямам възможността да отида и да гласувам за или против българския лев и въвеждане на еврото? За или против въвеждане на еврото? Хайде така го нарича. Кой прецака въпросите? Защо ги прецака? Защо нямаше отпор? Къде сте 604 000 българи? И защо сега втори път ми се разиграва тази сцена? Да, доста дълго време мълчаха по темата. Можеха да бъдат активни, можеше да изкарат тези хора, можеше да ги призвават. И сега сутринта си пускам телевизор и гледам Костадин, в който се упражнява пак върху тая тема. И ми обяснява, че той е с идеология. Това е била единствената партия с идеология. Ма извинявам се, това сега, но аз сега да напиша роман и да кажем, аз съм единственият писател на романи. Няма Вазов, няма никой. Аз съм единствения писател на света. Значи не може тако. Това е... Какво ти кажа? Извън времето и пространството ми чувство, че се намирам в някаква друга галактика. Някакви междугалактически такива измерения. Определено изглежда сякаш сме в паралелна вселена и квантовите обяснения тук даже не работят. Тук няма никаква логика във всичко, което виждаме. Плюс нещо друго, веднага така. Значи ние ги каниме тези хора в студиото на телевизия Алфа 1000 пъти. Майлата, обяснете какво става с този референдум. Какво става с тези въпроси? Защо ги отхвърлят? Защо събранието направят? Каним, колко пъти сме ги канили? Много пъти. Не може ли да дойде, защото била партия на телевизия? Чакай, каква партия? А ти си партия обаче, нали? Ма откажи се от партийната си принадлежност тогава, ако ние сме партийна телевизия. Не може ли да дойдеш, защото е партия? Ми ти като си партия, как съществуваш, бе?
Въпроси просто задавам, Кристиане, това е нищо друго. Ами да, но получат отговор. Просто ме е яд, защото това са 604 хиляди българи. Яд ме е. 604 хиляди българи. В момента с тази бройка се управлява държавата. Ти се знаеш ли от това? Не, мисля, че е по-малка подкрепата. Или по-малка подкрепата, да. Се управлява България. А тук е така, на вятъра. Айде, издуха ги. И после, утре, като се направи, някой, когато ти напише читавите въпроси и ти постави пак голяма тема, те просто няма да се подпишат. Няма да се подпишат. Това е истината. Доколкото виждам, времето ни бързо обаче изтича в днешния ден и говорейки по всички тези важни въпроси, очаквам, разбира се, и техните отговори от хората, които направиха и извършиха всичко това. Но, разбира се, в следващите минути и секунди можем да поговорим още малко, защото наистина темата е огромна. Говорим за 604 хиляди българи. Не знам какво гласи текста, написан отзад и с какво се опитват да играят. Текстът е пропаганден. Била им е да спасат Европа, общата цел от диктатурата на брюкселската бюрокрация, като станеш част от нея. Значи това не е... Виж сега. Общата ни цел е да спасим Европа и народите на Европа от диктатурата на брюкселската бюрокрация. Как я спасяваш? Тук няма това обаче вече е заявка за съвсем друго нещо. Брюкселската бюрокрация това и референдума е, за еврото. Това е пропаганден, това е материал, листовка за европейските избори. Разбираш ли? Започнало извън кампанията. Опитвам се. Извън кампанията, защото кампанията си има строго определен срок, според ЦИК, според президента трябва да насрочи датата. Има законов ред, по който се организира всичко това. Преди кампанията ти нямаш право да лепиш плакати, нали, да... Това няма значение, но си има листовка. Вижда се. Всички искаме национален суверенитет за България. Това означава да запазим националната си валута. Матил пропасти вече. Няма. Така. И ще внесат петиция. И Възраждане била първата българска партия с партньори в Европа, преди да е част от Европейския парламент. И това трябва да само, бъде че тази заявка няма нищо общо с желанието на 604 хиляди българи да се произнесат на референдум. С това предлагам да сложим и край на днешния ни разговор с тези въпроси, на които чакаме отговори. Дано ги получим. Ако не, нека тези хора да се замислят защо и как и кой се възползва от тях. Благодаря ти, Ден. А вие, уважаеми зрители, останете с нас, защото само след минута сме отново в студиото.